Уважаеми дами зрители, ето на вашите екрани село Веселец. Едно прекрасно, хубаво селце в област Търговище, община Омуртаг. Уважаеми дами зрители, както казваше футболният коментатор Николай Колев Мичмана, който каза фразата "Господ е българин" след гола на Костадинов. Но, за съжаление, както казва Фридрих Ницше, хората са убили Господ, защото да пропиляваш една така природа, не знам какво да кажа. Нали? Ето едно прекрасно хубаво селце, моето любимо село, селото на баща ми. Защо любимо село? Защото тук имам много прекрасни спомени. То било зимата или лятото, все прекрасни спомени. Лятото по реките и зимата се спускахме с пързалките и в джамията си играехме. Там по-напред ще видите сега джамията и тук на нашия двор. Къщата на дядо Юсуф или баба Хаче, или дето остана по наследство, дето за по-напред ще се карат братята сестрите. Ето площада и джамията. Едно време се скрих в тая джамия, когато бягах от Чичо да не копая царевица. И се чувствах като Рамбо във филма Рамбо, и в тая джамия зимата играехме на жуменица, на други много игри, и пенсионерите, дядовците в селото играеха белот. И там затваряхме с лудия на селото Местанага и хвърляхме вътре пратки. Сега да, детски акъл. Така е било и така сме се забавлявали. Какво да правим сега? Такъв е било живота, такова е било забавлението. Всяко село, както са казвали, има луд човек, но за съжаление вече не останаха вече и тия луди хора по селата. Демокрацията, капитализма ги взе. Ето както виждате онзи път там, надолу наляво като тръгнеш, стигаш на тая река тук, прекрасна хубава река. Едно време имаше много вода и лягаше тук и се къпеш с сапун. Вече сме модерни, живеем по градовете, топла вода има, модерни шампуани, сапуни има. В тая река стигахме, като потегляш наляво от този път, както казах и на нова видео, 15 минути път след гората, можеш да си така спокойно да разпускаш един уикенд. Нали, ако си живеехме там, нали, да разпускаш, и ако продължаваш направо, там стигаш към другата река, която му казахме Чатрак, и от тия двете пътища стигахме до селата Балшлаве и Падлам, казваме на турски, Падариново или нещо от това, не знам българските имена. И като потегляш направо, точно там, края на селото, палеха огън. Този период, както казах, не знам дали са празнували идването на лято или Новрус. Не знам, бях дете, не се сещам точно. Затова, ако някой има спомен от тия традиции, нека да пишат или да разпитват, да видим какво ще е било. Тая река, като продължиш надолу, и се хващахме риба с ръце. Говоря с ръце, без въдица, и вадихме доста големи риби, както мрена, както кефал и тем подобни. И когато продължаваш оттам, стигаш до тук пак. И от тук надолу пак стигаш додолу до село Българаново. Там пак имаше една река, не само една река, нали, от тук малко по-надолу идва Джевизалата, както му казвахме, от там по-надолу идва Шарлана на село Българаново, и после вече идва Чобанол, както му казваме ние на турски, и все турски села. Нали? Село Веселец, турското му име е Яйджла, както му казвам ние, Яджла. Идвало, нали, от думата яй. Защо? На времето и в една книга го бях го прочел, пишеше, че, нали, това е било, там са правили лък. Османската империя, яй означава лък, и нашия дядо Молла Ахмед е имал 60 декара земя. Да има 60 декара земя по ония времена не е случайност. Човека, който завършил в Истанбул, и после по-големия си син го затваря и го учи на всичко в ислямската религия. И тем така, ето, както виждате, прекрасна природа, хубава природа, както в Алпите или по телевизията, дето виждате ония, дето слагат клипчета с реки, с шадравани и тем подобни. Хората плащат за такива места, а ние я пропиляваме. И тем такива работи в нашата прекрасна държава.